Сдружение с нестопанска цел футболна и национален фен-клуб Берое Стара Загора подготвят аматьорски турнир по футбол на малки въртички. Той ще бъде с благотворителна цел за набиране на средства за операция на 32-годишната Моника Михайлова. Срещите ще се играят на спортното игрище в парка. Желаещи футболни отбори могат да се запишат за участие до 15 септември на телефон 0895-62-0755. Спортният празник ще включва и тристранни срещи по футбол на децата, родени през 2005 година на отборите на детско-юношеска школа на Берое, Олимпия спорт и Стара Загора. Демонстрационни спортни надпревари ще има и на други игрища в парка. Ще се включат волейболен клуб Верея Волей, баскетболният тим на Берое, както и любители на тениса. Предстоящото откриване на новоизградения най-голям парк в Стара Загора ще бъде празник за малки и големи. Освен 4 спортни турнира, община Стара Загора подготвя и пъстра културна програма за всички.